Здравейте! Все по-топло ще бъде времето през следващите дни. Повишение се очаква и при минималните, и при максималните температури. Тази сутрин навън ще е между минус 4 и плюс 1, а максималните температури за деня ще са от 6 до 11 градуса. Ще преобладава слънчево време, но ще бъде ветровито с умерен вятър от запад-северозапад. Още по-ветровито ще бъде в планините, ще духа силен вятър от север-северозапад. Облачността ще е променлива, но само на отделни места е възможно да превали слаб сняг. И през следващите дни затоплянето ще продължи, ще бъде слънчево сутрин на места с мъгли. Вероятност за превалявания при тези температури навсякъде от дъжд има в събота, когато и максималните температури слабо ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.